Здравейте на всички, които искате да има демокрация в България. Днес ще ви покажа най-добрата партия ГОРД. Аз се казвам Ангел Петров, съм от Кърджали. Искам да започна с това, че БСП, БСП и ГЕРБ са пълни крадци, измамници и лъжци. Аз, понеже съм спортист 2 пъти на годината в Кърджали, и искам да кажа, че те откраднаха парите от спорта, хора. Те не направиха едни мотокрос писти, те не направиха едни тенис кортове, бе. Едни тенис кортове не направиха, бе. Спорта запада в България, хора. Те крадат от спорта, от данъците, от тока, от всичко крадат. Те са крадци, измамници, лъжци. Просто гласувайте за ГОРД, ако сте горди българи. Ако не гласувате за ГОРД, просто си облечете по една бяла риска и отидете към лудницата. Това е пълна глупост, хора. Гласувайте за ГОРД, за да има демокрация в тази страна. И пак искам да кажа, че БСП, БСП и ГЕРБ са пълна пахлач, разбирате ли? Те не знаят какво е демокрация. Аз може да съм малко, но виждам какво се случва с тази България, хора. Просто аз разбирам повече от тях за демокрацията. Те са, как да обясня, затова запада България, защото са на власт някакви селендури. Това беше от мен за този клип на ГОРД. Просто гласувайте за ГОРД, ако сте горди българи. Вебсайта на ГОРД ще бъде писан долу в клипчето.